Здравейте хора, аз съм Анджитус и снимам в Майнкрафт един сервер. Това е на опасен Хиксис. Значи се Powercraft. Ето тук има шоп. Общо взето има всичко. Home, не знам за back. Но ето има и безплатен enchanting table. И аз съм админ тук. И нищо се бъгна. Нищо, сега към ще влезем. Ето. Окей, той каза здрасти. И тук има и фришоп. Да обувате за прасета. Ще дам описанието в... ще дам IP-то в описанието долу. Ами ето има и парцели, които се продават, но не знам те може да са свършили вече. Ами сега сме само двамата, защото може другите да са на училище. Ето виждате, има сигнализатор, всичко. Ами има и хотел. Много хубав хотел има. Ето. Ами доста парцели са купени. Както виждате, почти нищо не е останало. Да, наистина нищо не е останало, като гледам. Ами, ето го и хотела. Ако ето го. Големия хотела, доста. Ами, ето, виждате. Тук. Не знам защо така са го направили, нищо. Ами има и парк. Ето. Не кой знае какво е парка. Може малко да го разширим. Ето. Сега ще се качвам на горния етаж. Ето и това е главния на сервера. Така. Ето. Тук има стаи. Във всяка стая, мисля, че в печката има по 5 кол. Често и те няма нищо. И това е подарък от админа. И тук сега имам какво да ви покажем. Чакайте само да пиша на админа. Ето, сега да видим дали ще отговори. Още няма PvP, значи ето има и затвор. Ето затвор, но не знам защо не мога да вляза. Ето затвора. Между другото никой не може да влезе, да излезе. Ето, това е много яко. TNT. Направи го опасен Хиксис. И... да, ето го и... това е невероятното казино. Много е хубаво. Мен много ме кефи. Ето, виждате тук. Една игра 20, 5 игри 100, 10 игри. Ето. Къде се? Значи... да, ето тук оунъра или админа влиза и който номер се избере и отзади има такова. Но ето виждате върху има такова. Да, има бутон.
натиска го и каквото му се падне. Ето както виждате тук. Има някакви неща, които се... Ето тук е празно. Нищо после ще го направим. Може да се паднат много яки неща, примерно диаманти, неща, такива пусти. Ето го, тук в шопа да го показах вече. Това е Change. Да. Ето, както виждате, тук може да размеряте глупости. С силените. Ето тук са порталите. Недър портал. Може, както винаги да си направите къща или нещо такова. Вижте тук. Много са. Да, хора, коментирайте, оценявайте. Ако искате да влезете, пишете коментари. И чао, чао.